Има безброй врати по цял свят, които не са отварени с години, дори векове. Въпросът е защо? Изглежда в днешно време можем да отворим всяка една врата. Истината обаче е, че някои по-добре да останат запечатани поради доста сериозни причини. И до ден днешен никой все още не е разбрал какви тайни и какви съкровища крият. В днешното видео ще ви светнем за 4 врати, които пазят тайни много добре. Тадж Махал. Тадж Махал в Индия е една от най-романтичните сгради в света. Шах Джахан започва строежа на сградата през 1631 година в чест на третата му жена Мумтаз Махал. Били женени за цели 19 години, но почива при раждането на 14-то си дете. Да, точно така, правилно чухте, 14-то си дете. Шах Джахан е съкрушен от загубата на любовта на живота си. Решава да построи тази великолепна гробница. И 20 години по-късно с помощта на 20 000 човека и 1000 слона гробницата е построена. Дизайнът на двореца е много изящен. 4 кули с височина от 40 метра стоят в 4-те ъгъла на зданието. Изглеждат доста красиво, но основната причина за позиционирането им не е естетическа. През 17 век много архитектурни постройки рухват от собственото си тегло. Затова главният архитект на Тадж Махал поставя кулите отдалечени от гробницата. Като допълнение към това им дава наклон, така че ако паднат, отломки няма да повредят останалата част от сградата. Освен че е паметник на безкрайната любов, Тадж Махал е изключително мистериозно място. Крие многобройни запечатани врати, където не е позволено да влиза никой. На снимки, направени на Тадж Махал от речната страна, може да се забележат 2 нива на мазетата. Те са здраво запечатани. Има няколко теории защо тези помещения са запечатани още по времето на Шах Джахан. Някои изследователи смятат, че запечатаните помещения са направени от мрамор, който би могъл да се превърне в калциев карбонат, ако бъде изложен на въглероден диоксид. В резултат на това мрамор ще започне да се чупи. Това е причината помещенията да са заключени и да не се допускат хора вътре. Тези помещения нямат вентилация и ако прекалено много въглероден диоксид се натрупа в мазето, може да събори 4-те кули, които ограждат Тадж Махал. Това обаче е само една от възможните причини. Другата причина е, че Мумтаз Махал, жената на Шах Джахан, е погребана в Тадж Махал. Тези, които подкрепят тази теория, са сигурни, че тялото й се намира в мазето на двореца. При това тялото е запазено в състоянието, в което е било, когато е починала. Великия сфинкс в Гиза. Много са причините, поради които е възможно да сте чували за Великия сфинкс в Гиза. Една от тях навярно е мистерията на този велик паметник. На първо място, това е най-голямата монолитна статуя в света. Висока е 20 метра, широка е 19 и е дълга 73 метра. Според научните предположения, статуята е построена някъде преди около 4500 години. Сфинксът сам по себе си е създание, което може да срещне в гръцката и египетската митология. Има глава на жена и тялото на лъв. И когато казва, че сфинксът е мистерия, това не е просто метафора. Особено когато говорим за Великия сфинкс в Гиза. Отнема 3 години и 100 работника да завършат този проект. Според някои доказателства се смята, че първоначално паметникът е бил много по-голям преди, отколкото е сега. Интересното е, че работниците, построили сфинкса, не са били роби и са били хранени с различни деликатеси, като овче и козе месо. Но разбира се, това не е главна тайна, скрита в големия сфинкс. С помощта на специални уреди учени откриват 2 правоъгълни камери на дълбочина от 7,6 метра. Намират се под земята точно под лапите на сфинкса. Има теория, която гласи, че тези камери съдържат митична зала с записки. Смята се, че тези записи съдържат знания за живота под формата на антични свитъци. Смята се още, че древните египтяни са успели да документират историята на известния изгубен континент Атлантис. За съжаление, никой от тези теории няма доказателства. Археолози смятат, че камерите имат 2 различни входа, но и двата остават запечатани. Властите досега успешно успяват да спрат изследователите от разгадаването на тази мистерия. Храмът на Сри Падманабха Свами. Ударете един лайк за произношението на името на този храм. Храмът е перлата в град Керала в Индия. Не само красотата му е причината това впечатляващо здание да стане световно известно. Под храма има 6 помещения, кръстени A, B, C, D и F. Навярно, това не са оригиналните им имена. Вратите към тези помещения, освен че са огромни, но са направени от желязо. Наскоро властите решават да проверят какво е скрито за тези врати. Отнело им е доста време преди въобще да успеят да ги отворят. Усилията обаче са си заслужавали.
През 2011 година 5 от 6 помещения разкриват безброй ценни съкровища. Турби пълни с злато, скъпоценни камъни и безценни накити, декорирани с диаманти. Всичко открито тогава се оценява на умопомрачителните $1 трилион. Но какво се случва с шестата камера? Тя остава затворена, но не заради липсата на опити да се проникне в помещението. Много хора вярват, че проклятие защитава вратата, водеща към помещението. Хипотетично това проклятие може да бъде премахнато, ако светец или маг каже специфична мантра по определен ред. Но в днешни дни няма такива хора, които биха могли да направят това. Има история, че през 30-те години на миналия век на няколко пъти маняри са се опитвали да проникнат в шестата камера. Разбира се, за да я ограбят. Но все пак не успяват. Причината са ужасяващи змии, които се появяват като че ли от нищото. Никой обаче не може да потвърди валидността на тази история. Властите в Индия твърдят обаче, че шестото помещение е било отваряно при това неведнъж. Казват, че от 1990 година насам хора са влизали в помещението поне 7 пъти. И все още нищо трагично не им се случило. Гробницата на първия император. В централен Китай, надълбоко под един хълм, ограден от отровен живак, първият император на Китай, Цин Ши Хуанг, лежи необезпокоявано повече от 2000 години. Първият император е принц от рода Цин, който е още много млад, когато баща му почива, което прави него автоматично крал. Но тъй като е прекалено млад, не може да поеме поста преди да навърши 22 години. Най-голямата амбиция на Цин Ши Хуанг е да завладее всичките 6 воюващи региона, на които древен Китай е бил разделен. Когато изпълва плановете си, държавата отново обединена под управлението на династия Цин. Императорът почива на 10 септември 210 година преди Христа. През 1974 година фермери копаят за кладенец недалеч от Хян в Китай, когато откриват нещо доста необикновено. Голям керамичен войник. Тази находка поставя началото на големи археологически разкопки, които продължават повече от 40 години. Фигурата на войника се оказва една от няколкото хиляди други. Шокиращото тук е, че всеки войник има своя собствена прическа, изражение и облекло. Според експерти в областта, вероятно са около 8000 подобни глинени фигури. До сега обаче само около 2000 са били разкопани. Централната гробница, където навярно е погребан императорът, тепърва предстои да бъде проучена. Интересно дали мистерията на гробница ще бъде разкрита или не зависи от властите, а от учените. Според археолози, които работят по обекта, не разполагат с нужната технология, за да разкопаят гробницата подобаващо. Древни записи разказват как императора направил огромен подземен град, където тавана прилича на нощното небе, а звездите са от перли. Сима Цян, историк от династията Хан, пише в записки на великия историк, че в гробницата на Цин Ши Хуанг има блестящи кули и дворец за стотици служители. Добавя още, че мястото е пълно със съкровища и редки артефакти. Потоци и реки от течен живак ограждат гробницата на императора. Древните китайци вярвали, че живакът ги дарява с безсмъртие. Въпреки това, живакът може би е причината за смъртта на императора. Толкова се страхува от смъртта, че вземал редовно живак под формата на хапчета. Реките от живак са основната причина учените да не искат да проучват гробницата. Знаем, че елемента може да бъде изключително опасен както за изследователите, така и за околната среда. Пробите от почвата, които взели около гробницата, показват невероятно високи нива на замърсяване с живак. И така, коя от тези врати бихте искали да отворите? Споделете ми отдолу в коментарите. Не забравяйте да ударите едно харесване и да споделите видеото с приятели. Абонирайте се за канала, за да останете светнати и разгледайте другите ни видеа.